може да защитавате правата си, ако сте длъжник по запис на заповед, който обезпечава недействителен договор за потребителски кредит. Здравейте, аз съм адвокат Теодора Цонева, адвокат в Софийска адвокатска колегия и основател на платформата Правен щит. И в днешното видео ще ви разкажа как защитихме правата на наш доверител, който беше длъжник по запис на заповед, който обезпечаваше недействителен договор за бърз кредит. Казусът е следният. Срещу наш доверител беше издадена заповед за незабавно изпълнение по член 417 в основа на запис на заповед, който обезпечава договор за потребителски кредит. С други думи, в дружеството, което предоставя бързи кредити, се беше снабдило директно с изпълнителен лист и нашият срок за възражение течеше от когато ни вършат поканата за доброволно изпълнение при вече заведено и образувано изпълнително дело. Това, разбира се, изключително много ускъпява процеса, тъй като в изпълнителното производство се начислява допълнително такси, разноски в изпълнителното производство и такива в заповедното. Какво направихме ние, за да се стигне до изход, при който нашия доверител да не дължи нито една стотинка разноски и съответно да се издължи само чиста стойност на главницата, без никакви лихви и допълнителни такси. В срока за възражение заведохме отрицателен установителен иск, с който да се установи, че нашият доверител не дължи нищо, освен чистата стойност на главницата по договор за кредит. В същото време нашият доверител заплати остатъкът от чистата стойност на главницата в срока за възражение, като отделно от отрицателния установителен иск пуснахме частично възражение за главницата, която всъщност се дължи. Разбира се, изрично възразихме срещу това, че разноски не се дължат, тъй като нашият доверител е заплатил доброволно дължимата част от главницата, а остатъка като лихви, разноски и допълнителни такси не се дължат. Разбира се, изрично уведомихме съда, че сме завели отрицателен установителен иск за установяване, че тези суми над чиста стойност на главницата не се дължат. В конкретния случай записът на заповед представлява акцесорна сделка, която обезпечава главната или така нареченият бърз кредит. Когато главната сделка, т.е. бързият кредит, е недействителен, то тогава и сумите, които са по записа на заповед, също не се дължат, тъй като те представляват една обезпечителна сделка. Съдът, разбира се, установи, че договорът за бърз кредит е недействителен, съответно сумите по записа на заповед на чиста стойност на главницата, която не е изплатена, не се дължат, като дори ответникът беше осъден да заплати разноските както в исковото, така и в заповедното производство. Ето диспозитивът на решението. Пълно описание на казуса, както и цялото решение може да намерите в нашата Facebook група Правен щит.